Каза, при нас вече се присъедини Поли Неткова, защото, уважаеми зрители, сега ще ви поръсим с щипка пипер от света на шоу-бизнеса. Здравейте. Общи, живота е низ от контрасти. Това е и телевизионния ефир. Твърде е възможно, между другото, да ни залюти от събитията, които са вайрал в социалните мрежи. Това го знае само нашата инстаграм куркума Поли Неткова. Добре дошла. Здравейте, Поли. Поли, здрасти. Здравейте. Да, вайрал нещата от тази седмица са пикантни и така се раждат изключително много коментари и мемета в интернет. И аз готови сте. Готови сте. Значи първата новина, с която започвам, и мен изключително ме радва. А не знам вие дали сте фенове на Бионсе и дали тя има фенове сред нашите зрители, но аз искрено и се радвам. И тя за първи път от 2020 година направи концерт сега за откриването на един 100-звезден хотел в Арабските емирства, в Дубай. Нещо луксозно. Да, и хонорара за това участие нейно, което е било един час с абсолютно всякакви специални ефекти, фойерверки, костюми, декори, хореографии, с хонорара и е бил 24 милиона. За един час. За един час. Ама да. Долар или евро? Че ги смята по курса на БНБ. Долара. Предполагам долара. Те са почти еднакви. Всъщност няма значение. 24 милиона за един час. Да, и тя по принцип не, вече не прави такива, не прави участия, не прави въобще концерти, участия и така нататък. Интересното е, че... Топът е склонила. Склонила е за 24 милиона. Има няколко интересни неща. Първото е, че всички поканени са били поименно поканени със специална покана от нея самата. Разбира се, гостите са изключително VIP, знаменитости, бизнесмени, предприемачи и такива на върха на хора, които има. Магребинци. През целият концерт тя всъщност изпява своите така най-големи хитове, но нито една от песните от новия си албум, който излезе миналата година. И спекулациите са, че сега покрай грамитата ще направи някакъв специален концерт там и след това, вероятно, ще позволи на Риана на Суперкупата да си направи нейния концерт и след това ще започне турнета, концерти и така поне феновете се надяват за първи път от 5 години отново да я видим. Но изглежда много красив спектакъл в изключително нещо е било. Всички средства са вложени там. Също тя отива там с цялото си семейство и дори в един момент дъщеря и Блу Айви се качва на сцената и изпяват заедно една песен, което колко пък мило. Вече за първи път се случва. И това е една от така най-ексклузивните новини този уикенд, защото наистина рядко е и тя като се появи обикновено знае как да се появи и всички да говорим за нея. Да, и нещо друго се е случило. Ох, да. Миналата за година... За първи път, така да се каже. Да, миналата година дойдох тук да ви разкажа за второто дете на Кайли Дженър. Тя го роди през февруари и каза, че веднага публикува снимка с ръчичката на бебето и отдолу заглавието беше Wolf Webster. Това е все едно вълк Уебстър, така че го е кръстила. И разбира се, всички веднага започнаха как така Wolf Webster, какво е това странно име. И след месец тя публикува стори, да ви кажа, за ваша информация, детето ни вече не се казва Wolf. И няма да ви кажа как се казва. Няма да ви кажа как се беше казва. Беше вълк, но вече не. Да, просто не ни... Това не е... Все пак момченце, куза. Това не е името, което той не изглежда като Wolf и затова няма да го кръстим така. И съответно прилична... всички... Агънце. Извинявай. И съответно всички... Добра смешка беше, да. Всички започват да стоят и да чакат как ще... Тя да обяви как се казва. Тя не обявява. А сега са други ще обявяват нещо. Това са политически лица сега. И именно Везенков отново ще ни въведе в тази история. Благодарим ти много, Ивайло. А сега Поли Неткова най-сетне ще има възможността да обяви всъщност как се казва детето на Кайли Дженър, което първоначално се е казвало Вълк. Да, но междувременно става ясно, че майка му решила да го прекръсти. Дали заради множеството негативни коментари. То сега не са по-позитивни, честно казано, но... Това тя ще опитва, докато не се хареса. Да, докато не се хареса. След като казва, дали няма да се казва така детето ни, всички стоим и чакаме от една година да разберем как ще се казва. И не всички, само вие сте. Само тези, които следим тези неща, да. И също тя не го и показвала, което е много странно, защото другото си, първото си дете Сторми, тя от ден 15, примерно, на живота му, го показва всеки ден. И ние така го горе-долу го свързваме с името. А сега не можем да... Сега името на второто и дете, на Сидней, е Ер.
Air. Въздух. Да, което се пише A-I-R-E и всички започнаха да се чудят как се произнася. Не Airy. Да, е така предполагаха някой, че може да е Airy, може да е по някакъв... Абе, общо, взето всеки добавяше някакви предположения. Тя най-накрая каза, че се произнася Air като въздух, което е симпатично, защото другото дете се казва Stormy. И Storm и Air, нали, те ще правят торнадо заедно, очевидно. Storm и Air. Но това е последно, вече името официално променено е в регистъра и показва и детенцито. Има ли нужда да задавам въпроса, защо половината свят в социалните мрежи се вълнува от това как се казва детето на Кайли Дженър? Ох, добър е въпросът ти в интерес. Но няма отговор. Няма отговор. Те имат необяснимо влияние тези Кардашианци. Да, аз понеже за себе си продължавам да не успявам да си дам такъв отговор, който на за мен самата да ми звучи достатъчно солидно и затова аз също... Колко последователи има госпожата? 680 милиона, примерно. Близо милиард души я следват. Да. А 600 и нещо милиона, това повече от Европа. В Европа колко сме? 450 милиона? Адски много хора. И съответно всичко, което направят специално тя, сестра и Кендъл и другата им сестра Ким, тези трите са водещите, всичко, което направят, се гледа под лупа и се превръща в някакъв поп-културен феномен, в някакво събитие, течение, вълнение и така нататък. Особено за американските им последователи, това си е... Нещо, което ние тук не можем да разберем, защото мащаба там е огромен. Поздравление да кажем на тия хора, които успяват да привлекат от своя страна 700 милиона души. Да, всичко е изчислено. Кога го поствам, как го поствам. Сега те са се разделили с въпросния баща на децата им. На въздух. На въздух и на буря. Са се разделили. Това, че тя не го е публикувала... Защото е фанал гората, ли, къд вятър. Да. Да гони вълците. Танцуващия с вълци е той. И всичко кога се публикува, как се публикува, защо се публикува, всичко е изчислено така, че да маскира други събития, да отнема вниманието от нещо друго. Въобще цялото е абсолютна стратегия. Нещо друго любопитно. Защо искаме толкова да бъдем лъгани? Защото обичаме зрелище просто. Обичаме зрелище. Обичаме живота лъскавия на другите, а не се вглеждаме в себе си. За съжаление, учим на това и децата през медиите. А и не само лъскавото, в случай драматургично, както се развиват. Нали? Да, интересно да. На публиката да види толкова кога хора, и защо? Как живеят, защо он си е заздави, как се роди детето. То си като драматургия, бе. Преди да приключа с това, само тя, Кайли, направи два бума, две щупвания на интернет за един уикенд. И това е последно. Вчера излязоха от модно ревю в... Тя е на първи ред на модно ревю. Се появи с тази гигантска лъвска глава. Скандал! Скандално беше. Всички, нали, започнаха да коментират, това е много лошо, това е супер лош вкус. Какво означава това? Защо го правят? Природозащитниците най-вече. Да, но Пета... Главата е от изкуство на кожа. Да, от вълна и други такива ръчно моделирана пяна и така нататък. Тя е зодия лъв. Тя е зодия лъв също така. Може да добавим тук, че компанията, която създава тези от кутюрни дрехи, се казва Шипарели, тя не се продава в България, Шипарели, това е много стара компания за производство на мода и на дрехи, съответно, 1931, мисля, т.е. от 100 години, това е дизайнерски бранд, да, който... Да, това е един от най-интересните така... Който въвежда модата в света, един от модните трендери, така се казва. И цялата... Това е новата колекция. Цялата фактически колекция е с животински мотиви, глави и вълци, ягуари и така нататък, но, нали, публиката веднага, зрителите реагираха много остро, но от Пета официално че подкрепят това нещо, именно защото е направено от изкуствени и незастрашаващи животните материали. И за тях това символизира силата на природата, гордостта и мощта на животните. И мен това, което ме изненадва искрено, е фактора Кайли Дженър. Как тя е? Възможно е тя да се появи с тази лъвска глава, до нея да стои Doja Cat, която буквално е покрита с 300 хиляди... 30 хиляди, извинявайте, скъпоценни камъни. Отгоре до долу цялата е червена и много по-малко говорим за нея. Отколкото за лъва. Ама Lion King ни е любимо от едно време още филм. Разбирам, но това, което наблюдаваме на сцената... Те са елитни. Хората... Повече за нея, за хора на зрителите. Тя е певица, която стана известна от социалните мрежи и
най-известна и най-симпатична на хората е с това, че тя е много близка до самите зрители като поведение. Тя малко като че ли не е сигурна дали е известна или не. И просто е супер спонтанна и адски забавна в реакциите. Естествена, да. Но... И тук е много естествена. Да, и тя обикновено... Това е нещо, което тя прави по принцип, особено както си обръсна главата. Тя гримира цялото си лице за всякакви различни събития. Това е някакъв вид стейтмент и позиция. От главата до петите. От главата до петите. Хората, знаменитостите... Камъка са ги лепили, разбираш ли, един да, по един. Тя е гола, пет едно. Часа... Е, не, с рокля и с кейп, но пет часа е стояла на стола за гримиране. И това всъщност, което на мен истински ме изумява, че това не се превръща в културен феномен. Превръща се до някаква степен, но не толкова, колкото лъва на Кайли Дженър. Ама Кайли Дженър, и като сложи лъв, това не може да се бори никой. Тя трябваше диаманти да сложи жената, ще е сложила някакви по-обикновен. Да, и диаманти да мога да бориш Кайли и лъва. Поли, благодаря ти и на вас двамата ви благодаря. Очакваме ви отново утре. Точно в 9:30. Продължаваме с ексклузивната среща, която Георги Тошев ни е подготвил. С една дама, която е родена в артистично семейство, но започва кариерата си като модел. Завладява подиума в родно Мексико и не след дълго прави пробив и в киното. Айслин Дербес бързо става една от най-популярните актриси в момента, позната от нашумелите филми Ала Мала и сериала Изи на Netflix. И както често се случва в вашата професия, Сашо, на снимачната площадка тя среща бъдещия си съпруг. Папараците ги преследват, ражда се дъщеря им и... И колко дълга е любовта им и защо освен на киното тя се посвещава и на важни каузи, ще разберем от интервюто на Георги Тошев в поредицата Граждани на света. Сега.